Здравейте, аз отново съм Боян и днес почваме първия епизод на Clash Royale. Както виждате, това е нашия профил. Това е нашия дек. Както виждате, имаме 3 легендарки. Също и брат ми я играе. Ей, сега ще ви го покажа. Само да го намеря. Ето го. Ето това е той. Да. И днес то има 2 легендарки. Ice Wizard и Lava Crown. И да, имаме Clan Chest, който Clan Chest малко трудно ще го съберем. Ето вижте една от битките. Както виждате, този има Lumberjack Dog и другата легендарка не я знаем. Ама доколкото знам, той има Electro-Wizard. Той започва с голем. След това пуска Lumberjack. Ама по-удачно ще да ако беше пуснал Lumberjack от страната на голема ще голем и Lumberjack, като има скелетонска е добра комбинация. Ето и Electro-Wizard. Има и Miner. Това не го знае вече. Ние ще пускаме Принц, за да имаме тупия Electro-Wizard. Извиняйте, че го обиждам, но вирусто дразнище. Само запва. Виждате, не набихме много дим. И той има майнер. Тук направих огромна грешка. Let's go. Общо взето той има 5 легендарки. Които аз нямам. Виждате на колко малко ми остави кулата. Просто не знае къде да пусна. Тук той ще пуска елит барберени, които елит барберени не достигат до колата. Той решава да пусне Локи и си дава да ни потъпят.
сега ще направим една битка. Да се надяваме този дек да е добър. Да не се изложиме. Само че ще махна Инферно Драгън и ще сложа Рейч. Да, ето виждате, брат ми играе. Той в момента е до мене. Нямаше кокайда. Просто го да кула, да това нещо, защото беше на това. Скелет не сме. Чакай. Чакай, стой. Зап. Браво. Пусни айс. Сега пусни това минион хорд. Пусни Хок Райдер от другата страна. Не, Рейджи! Не. Запни. Победих го, но той трябва да му се изпее, защото не успя да му лутне 3 пули. За което е много добре. И ще се убием. Виждате, имаме един, който не е в клан. Ако питаш за клана е българин за 2600 купи. Аз бях с толкова. За съжаление, беше много удобно. Каква бомба! Дали да пуснем майнер? Опа! Както виждате, интернетът ни просто отказа. И както виждате, ще загубим купи.